Здравейте хора, добре дошли в ново видео. Днес аз играя от човек става Lucky Block. Тоест аз съм Lucky Block. И тази игра, както виждате сега, играя за първи път. Абонирайте се за канала, лайкнете това видео и не забравяйте да пишете коментари и да споделите на приятелите това видео. Така. Нека пробваме да отидем на червения килим. Виждаме кафето е нуб. Казва се нуб. Аре нуб, кой ще отвориш? Отваря кактус. Какъвто с кактус? Бас тъпото, брат. Който е, брат? Аз мога явно да ги апгрейдвам. Вижте хора. Това е окей. Да, това е окей. Нека да се пробваме пак. Дали пак ще ни хване нулпа? Разбира се. Балерина капучина. Окей, Лукин, давай. Ballerina cappuccina. Добре. Окей, нека я видим. Ооо, изкарахме $374. Нека се вземем 2 спид. Това мисля, че ни дава по-бързина много. Ще ходи много бързо, няма да нападне оня миг. Да мисля, да ще минем. Сега на $138. А то ще ме фанем. Ще видим да стигнем до максималното ниво. Какой ти сега? Кокофанто елефанто. Добре. Ще го апгрейдам. Добре хора. Нека пак се пробваме. Да съберем малко парички, защото нямаме никакви. Това е $3,000. $33,000. Чакай. What? Ко стана, човек? Той е нафана и на... Ооо, имаме $2,000 и 900. 3,000. 3,200. Вот какво има. Вот къде си това е луки лук. Много бега се качи. Давай, взимай един спита. Я се този нуб, дали ще го мине. Но... Мирахме го. Айде. Какъв е той, брат? Който сега? Това е $40 на секунда. Локин. Какво беше това криминалера? Какво беше, брат? Виждал тази хора са на телефон, тъй като слява компютър. Скоро време може да си купя компютър. Така, ще се върнем пак. Нека събера още бреноти да я запълня и ще ви ги покажа. И ето хора, събрахме цялата база. Нека съберем малко парички. Да. Целта, нали, на нашото видео ще вземеме дракон. Ако е възможно, да. Ако искате да продължавам да играя тази игра, докато не стигна дракон или стrawberry, което майче не е възможно, абонирайте се за канала, да качвам още видеа. Добре, къв сте? Кой минаш? Кой през моята база, кой? За който е? What the hell? Който е, човек? Епик. $700 на секунда. What? Благодаря, брат. What?
Чай, след нещо човек. Аз мисля, че нещо ефсилно ми да. Я ли някога апгрейдна? Гледа колко да. 2700 каскуна, what? Кой ти е, човек? What? Хора, тя продължава да ме заливат с брейноти. Какво става, човек? What the hell? Дай махам тая балерина капучина, да се казва. Къде е, бе? Ахе. Ще хора, коста. 37 секунда. Има сега 400 долара. 400 хиляди долара. Мога да си купя 29 спид. What? О, минавам го, брат. Минавам го, брат. Дай. Дай я минах и... Баба. Какво е баба? Я. Те са много зло на баба. Пак също бъде, дето ми даде оня печ. Оня печет ми я даде. Дай газ, брат. Sahur. Да, нека бяха това, как се каже, копанското елефанто, който си го събрахме преди малко. Да, нека изтрием половината брейноти, защото са, така казвам, слаби. Той е 20 долара. Чакай да апгрейдна. Чакай, ще да ги стрелям. Чакай да ги апгрейдна, брат, що ги стрелям? Дай да ги апгрейдна, човек. Ама ми трябва пък двоетажна база, брат. Ще видите как има двоетажна база. Да. Така, я колко ми трябва? 5 милиона, човек. Аз с тия брейнот, как ще се 5 милиона, човек? Чуват ли си? Кой ти е? Епика, кой ти е? Крокодил, кой ти е, човек? 97 хиляди и 600 долара. Кой ти още не ми даш, човек? Чакай, хора, не ма заливайте с такива, брат. Yes. Я колко ми дадат сега? What? Какво става, хора? Още малко милион ще стигне. Стигна милион. Това ми е вече най-редкия брейнот. Я чакай, може ли да се крадат? Не. Нека го апгрейдна. What? Тия 4 милиона. What? Дай 1 милион. Да се апгрейдна базата, че... Дай. 3, 2, 1. Уоу! Я да видя втория етаж, да ги закача другите брейноти. Ами той сам с един етаж ли, брат? Брат! Не! Ами хора, пак се върна, нека събера малко пари, да си поправя малко спида. Да събера малко пари, да отида да си поправя спида. И да видим сега. Така. 900 хиляди. Колко ми даш, човек? Хора, сега ми давайте такива работи. What the hell? Кой ти е, човек? Хората ме заливат с брейноти. Така, хора, ще се върна и сега. Така, нека тръгнем при тоя. Нека тръгнем. Я да видим какво се падне тая баба. На който сега горило лотърмел. 250 секунда. Gorilo. Watermelon drilo.
Нека го сложим в базата. И то ти е на най-горния етаж. Чакай, на тази забрах, че нямам места и че какво става. Я да следващия ребърт, какво ще ми трябва. 10 милиона човек, ти утре си, брат. Брат, не за ребърта, а за покачване на базата. Да, човек, тук тия брейноти са слаби, брат. Дай ги махам половината, брат. То се видео, брат, то не става, брат. Да, сложа тази горила, брат. Дай тази брейна, тя е на пъти си. Ти се кумил, така, брат. Аз мога да се направя базата е, човек. О, брат, я съм глупав. И то ска брейна. Дай, взимай техника, човек. Тя колко прави сега тая горила? Добре, 27 000. Добре. Те ще ги продам. Слабите ги взимам. Взимам ги. Махам ги. Къде се махаха? Къде се махаха? Тук ли? Да. Така. Махам това. Това. Като цяло майче всичко трябва да изтрия. Да. И ми дадат кеш. What? Кеш, страхотно. Мисля хора, че няма как да взема по-рядки брейноти. И мисля до тук да приключа видеото. Ако искате част втора на тази игра от Lucky Block, добре, може. Но ако искате все пак да направя втора част на тази игра, абонирайте се за канала и лайкнете това видео.